приятели, вече е март. Време е да се настроим за топлината, за красотата, за хубавите празници и невероятните изживявания, които ни предстоят. Как да го направим по-лесно, с положителна нагласа, ние ви обещаваме да ви заредим с емоции, които да ви накарат да се чувствате по-специални, по-вдъхновени. Ще ни помогнат да го направим изпълненията, които сме подбрали за днешната ни среща. Вижте съвсем накратко кои са те. Стояне ли засвирили са кавали? С тази песен на смесен битов хор към Народно читалище Алеко Константинов, село Павелско, община Чепеларе ще започнем днес. Същите изпълнители ще чуем и със Седнал ми е млад Терзия. В рубриката Откритие ще ви представим фолклорен танцов ансамбъл Магия, град Ловеч. Бъдете готови за една истинска северняшка вихрушка, след която ще бъдете възнаградени с доброджанско бижу. Втората част на днешното издание на Балкан Фолк ще запазим за класацията Песен на месеца. Предстои да излъчим песента победителка от предходния месец февруари и да ви представим четирите предложения за март. Ще започнем с изпълнение на смесения битов хор от чепеларското село Павелско. Негов ръководител е Илия Учиков. Родопчани имаха изява на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. Представите състава, който видяхме на сцената. Кога е създаден той? Ами, пеенето, художествената самодейност в Павелско е създадена в далечната 1927 година. А читалището ни е образувано в 1880. И преди ни в 2015 чесахме 135 години от неговото основаване. Да, много старо читалище и с богати традиции. Още в 1952 година големият ансамбъл на Павелско, 120 човека с 40 инструменталисти, става национален първенец на България в зала България в град София. И много от песните са записани и все още звучат, някой път ги пушат по Златния фонд на Българското национално радио. Така че старния, нали, много така отдавна е създаден певческия хор. Какви песни изпълнихте? Колко стари са? Изпълнихме песента «Стояне ле, засвирили са кавали». Друга една
шийте ми кройте терзие, черешка цвят светила и една песен изпълниха автентична такава стара песен. Гайдара Илия Очиков е изпълни за танцорите. Отдолу идат черни татари, отдолу идат, отгоре се чуят. Откъде са тези песни? Ами, аз забравих да ви кажа, че Павелско е селище, което е над 2500 години от неговото създаване. Това е тракийско селище на територията на Долен Рубчо, с Хвойнеска котловина. Там са няколко села, Павелско, Хвойна, Орехово, Малево, Наречески бани. И неговото, нали, създаване е много отдавна. Още едно от племената, наречени беси, те са били, са заселили този район. По това говорят разкопките, които са направени около селото, намерените бронзови мечове, нали, фибули, погребения, стари погребения, обърнати. Имаме една крепост Зареница, която също е много стара крепост. Не е средновековна крепост, това е далеч преди средновековието, 5-6 век преди Христа. Хареса ли ви фестивала? Ами фестивала е, много ни хареса, да. Хареса ни начина на организацията добра, така, нощувките ги осигуриха бързо. Всичко е нормално. След песните при нас е време и за танци. Ще гледаме сега танцов състав Магия от град Ловеч. Изпълнителите се представиха отлично на последното издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и спечелиха златен медал от този музикален форум, което ги превърна в балкански шампион по фолклор. Вижте с какви умения те спечелиха това важно и голямо отличие. Thank you.
Как се чувствате в този момент? Развълнуван, естествено. Защо? Защото моите момичета и момчета се представиха страхотно. Колко време работите с тях? Само година и половина. И като част от тях са танцори от деца, а други в последствие, така че резултатите са на лице за много кратко време и съм безкрайно щастлива. Какви са хората в този състав? Какви хора обединяват? Т.е. с какво се занимават? Може да ги попитате. Хора с различни професии, млади майки с деца, и които отделят от своето ценно време, винаги да бъдат на репетиция, организирани хора, най-страхотните хора в нашия град. Винаги сериозни, винаги отворени към моите штури идеи, за което съм им много благодарна. И ги обичам. И ние!
Хо! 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 Ли! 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 Хо! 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 Ли! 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 Старопланински събор Балкан Фолк. 21-то издание на мащабния музикален форум ще се състои от 11 до 21 май 2017 година в старопрестолния български град Велико Търново. Съборът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведат и 8-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Вече сме в минутите на рубриката ни, посветена на песента на месеца. Тъй като това е първата ни среща за месец март, ще я видим в пълния регламент. Това означава, че сега ще си припомним четирите песни на месец февруари. Ще излучим песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем кой ще спечели музикалните ни награди. А след това ще ви представя и четирите песни, които ще си оспорват първото място. Най-вече вашите гласове през третия месец на 2017 година. Припомняме си песните на февруари. През февруари 2017 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Ситно хоро» в изпълнение на смесен камерен хор към Народно читалище развитие 1892 «Бяла Слатина». Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча песента «Бра Петрунко». Пее женска певческа група към Народно читалище «Свети Свети Кирил и Методи», град Раковски, 1908, Раковски. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец февруари – «Стойна на мама Тихон Продума». Песента е от репертуара на колектив «Млади таланти» към Народно читалище «Алиф Дженин», 1961, село Логово, община Тетевен. Остана да ви припомня и четвъртото заглавие от класацията «Песен на месец февруари». Слушаме «Вила и мама Лазаре». Изпълнява народен хор при ансамбъл Силистра към Народно читалище Доростол, 1870, град Силистра. Така изглеждаше класацията ни през месец февруари. Сега е време да разберем кой печели първото място, т.е. най-много от вашите гласове.
Песента се нарича Ситно хоро. Изпълнението е на камерния хор от Бяла Слатина. Ще ги слушаме в следващите минути. Преди това трябва да ви съобщя, че изпълнението е заснето в дните на 5-я световен шампионат по фолклор, където изпълнителите спечелиха златен медал и бяха номинирани за голямата награда на шампионата. Хорът се ръководи от Пламена Гешковска. Поздравяваме и нея, и всички изпълнители, и им желаем успехи и за в бъдеще. Приятели, още веднъж честито на победителите на февруари. Сега е време да разберем кои ще бъдат своеобразните победители. Сред това са зрителите на предаването. Време е за жребия. Време е да разберем при кого ще отидат нашите музикални награди. DVD-та с български фолклор. Започвам да изтеглям талоните. На първият от тях е изписано името на Геннади Лаловски от София. Честито казваме на Геннади Лаловски от София. Той печели първата награда. Кой ще спечели втората? И така. Това е Иван Дочев от Перник. Честито казваме и на Иван Дочев от Перник. Остана само още една награда. Тя е за представител на Мадан Велимира Николова. Честито на Велимира Николова от Мадан. На мен какво ми остава да ви кажа коя е песента, която влиза като първо предложение в класацията ни през месец март. Заглавието е Вила и мома Лазаре, а изпълнителите са от Народния хор към ансамбъл Силистра. Успех! Мама Лазарь, зелени,
Добър Петрунко. Това е второто предложение в класацията за месец март, а самата песен присъства за трети месец в нашата класация. Изпълнителите са от град Раковски. Нека им се порадваме. Бре, Петрунко, мари, малай мо, бре, Петрунко, малай мо, ме все оди, ме мари, обидо, все оди, ме обидо, ме ниде, йоро, мари, не найдо, ниде, йоро, не найдо, ме ваше село, мари, дор, трио, ваше село, дор, трио, ра, първо, йоро, мари, Петрунки, първо, йоро, Петрунки, но Петрунчи, за мари, йоро, Петрунчица, Йоро, води, Йоздо иде, мори, Лудомла, Йоздо иде, Лудомла, донесе фана, мори, на среда, несе фана, на среда, та найсе фана, мори, на тане, найсе фана, на танецо, на танецо, мори, до Петру, на танецо, до Петрунка, с перчинко си, мори, киткаро, Печинко си киткарони, с нозе си мори чеклика, с нозе си чекликаря. Продължаваме сек да бих знала. Е, да съм знаяла, да съм знаяла, чеще, сар да взема, чеще, сар да взема. Ех да съм ишла, да съм ишла издо, лово здоло издо, лово здоло. Ех да набера, да набера ситен, бел босиляк ситен, бел босиляк. Ех да натъркам, да натъркам мойто, бело лице мойто. Бело лице, е кога приде, кога приде старо, да целува старо, да целува, е да не би му, да не би му лице, загорчело лице, загорчело. Слушаме сега и Иван на Ела Думаше. Изпълнителите са от фолклорна формация Кърлък, Асеновград. Успехи на тях! Иван на Желязо.
Е, приятели, това беше всичко за днешната ни среща. Ваш ред е. Гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Но правете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е като ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви кажа довиждане. Слънце и приятни емоции!